Hawaii, Tasmania, Scandinavia, and Sabrina. As well as, iki hafızadan söylediğimizde diyoruz, aşkım benim. Aşkım benim. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. İşte bu, alkışlar nerede? Hazırsın sen. Sigayla popeş yapacağız. Hazır mısın yine? Hadi bakalım, aşkım benim. Gözlerine bak babacığım, gözlerine. Serbest. Aşkım benim. Bir tanem benim. Bir tanem benim. Bankomatım benim. Hayatımın anlamı. Sigortam benim. Bahçemin kırmızı gülü. Serbest sen, sana bitki. Sigortam benim. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. İşte bu alkışlar gözlerim. Güçlü bir tanım. Peki. Ama ne kadar oldu bu? Era bu başlarım o eve sığa. Seçki bas. Лайк го видите на мужето, се родил 18 година. Също така искам да покарам и кръстите сте да запарат тук. Една хубава песен, обсипана с много диаманти. И с много любов. Thank you.
geçer zamine hayır lütfen şimdi lütfen şimdi.
Let's go.
adamlar. Otomobil susanlar da.
cerca chitarra primero del famoso horror que la voz odie sale de abajo un secreto chac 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 odie famoso horror ordenado de mente no me Yeah.
Haydi, haydi, haydi.
ще се поднесат подаръците на цялата сватбена маса, както виждате от омъжение, младоженците и кумовете станаха. Само че, нали знаете, тези дарове трябва да се откупят. Който може и иска и играе, който не може или не иска, си плаща. Ама хубаво е и двете неща да се направят, за да е по-голяма веселбата. И така, вече, колеги. Oh!
Başçılı istiyorum ben. Yok problem. Düğün sahibi gelsin alsın başçılı. Kimden dedim? Sven Odan Ali'den 150 o para. Sağ olsun, var olsun. Gene söyleyeyim, çocuk yine düğün için gelmiş. Sağ olsun, var olsun. Düğün sahibi alsın. Başçılı. Buyurun kardeşim. Buyurun kardeşim, başçılı. Hadi kısaca bir oyun olsun gelsin. Emilia. Сега. Ръзвен, тамаме.
ще извинявам ти, гости. Почваме да реалне това, защото на времето на време, да, нямаме, може да свършим на време. Кой каквото има на сърце, моля да заповядам. Има хора, които бързат, те някои дали минаха и почваме да дарим на тези младоженци, кой каквото има на сърце. Като на първо да дори при мен майката и бащата на Зеня. И дядото и бабата. Може ги мушим. Бабата, болката и Зеня малко смаза, трябва да се премести някакси. Трябва да се тук близко до мене. А така. Айде, дядо. Не, маса, не, йо, сега се е макало. Дугин, че не, не. Та не сръче, прери макало. Попладу ме више, не. А, чон че паро, ива. Чон че та, долу и сата сай. Връстник. Малко вече да стигали, който ял, ял. Елли лев, деди, кой е кръстния? Сао съм. Елли лев. Антеле. Мала ги стърпи, камера ги стърпи, ги ги вода. Антеле. Елли лев, да кой е деди? Кръстничка я. Сао съм, марал съм. Он лев да марана, сао съм дене. Ама кам, къде ще напишем, да? Бар, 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 бар. Пара вериш, не вериш. Гегне. Гюе. Ари ще рожим да? Маси. Ай, а? Сайзам? Оно че обра да е? Се е рене къде? Ики ми лев, ден е ден, бидан не си ден, сао сон, барал сон. Няма време да ги бъдем с пари, да са живи и здрави. До година повече да направят за малкия вече, за малко дали, за малкия ли дечи има на гости. Да са живи и здрави, един ключе за дядото и бабата.